Вие гледате Codfish TV с мен Инес Димитрова. Днес на празника на децата 1 юни. Останете с нас, вижте с кого ще ви срещнем. Нека подарим усмивка на всяко едно дете. Фешън вече е Мария Бонева и един прекрасен господин честит празник. Здравейте и на двамата! Кажи здравей, бабо! Здравей! На мене ми е много забавно, защото от години не съм празнувала 1 юни с внуците и сега съм само с двама от тях, тъй като другите трима са във Франция. Но сега е момента да ги поздравя и да пожелая на всичките си прекрасни 5 внучета много здраве, в което те да бъдат здрави като дух, здрави като здрави хора, със здраво мислене, защото все още умеят да възпитавам внуците си като децата, колкото и да е старомодно, повече социални контакти с приятели, повече връзка с природата, повече семейни игри, все по-малко телефони и компютри, разходки в гората. И трябва да ви кажа, че това много ни сплоти. Ние специално от години сме такова семейство, ходим заедно за риба, на пикник. И пожелавам на всички български семейства да направят така, че наистина да имат по-голям контакт с децата, защото вече съм на 50, идват внуците и в един момент задаваш сметка, че всичко е много малко и кратко. Стойностните неща всъщност са човешките. Да поговорим малко и за събитието, за каузата. Трудно ли беше организацията? С партньорство с човек като Меги Салова нещата наистина се случват много добре и правилно. Много благодаря на моите приятели от Цирко Озеум и разбира се на община Слатина, защото без тях този празник за децата нямаше да е възможен. Каузата е страхотна и Code Health и Code Fashion са си поставили за цел до края на годината да направим споделена детска площадка за всички деца, за тези със специални двигателни потребности и всички наши деца да могат да играят и да се взрят заедно. И смятам, че това е повече. И всъщност, моя апел е, не се притеснявайте, че ви спряха бюджетите от хазарт. Уважаеми колеги медии, с тези фирми може да направите детски площадки, може да направите усмивки, може да подкрепите много детски клубове в страната. И децата ни вместо да дишат балони, да имат балони на сцената, защото смятам, че това е мисията на една медия в България. И на един човек, който казва, аз съм гражданин, който има социален ангажимент. При нас балоните са само за веселие. Нека да не са парковете в градинките и нека всички медии и всички хазартни фирми да започнат да правят това, което правим и ние. Първо е много зареждащо и второ, когато правиш добро, успехите винаги идват. И ти не се чувстваш притеснен от нищо. Благодаря ви. Много благодаря и аз. Целувка за камерата. Пред камерата на Code Fashion до мен вече е Коко Кръстев. Да си кажем честит празник и на нас, пораснали деца. Абсолютно, честит празник. Честит празник на всички. Виждаме колко готино, хубаво настроение има тук. Забавляваме се като деца. И супер яко е как Code Fashion са направили това нещо с тента. Ние ви виждаме винаги около модния подиум. Как ви се струва, децата обичат ли модата и как трябва да ги запалим именно към това изкуство? Ами вижте какво, тя модата е винаги около нас. Току-що видях Поли от Визаж, която ми каза, че ще преобразява децата, ще има модно ревю. Така че готино е да създаваме един такъв вкус, естетика в малките. Така че надявам се да се получи готино. И какво да пожелаем на децата? Да изживеят детството си така, както как сме го живяли и ние едно време, защото сега е малко по-различно, знаеш, дигиталните технологии навлизат. Нека да имам повече игри, повече от тези неща, които сега днес виждаме тук, с ръцете си да ги правим, а не само с телефоните. Много благодаря, да се забавлявам. Благодаря, готино. Пред
камерата на Code Fashion. До мен вече Яница Томова, мисис България. Щастлива съм да те видя, изглеждаш прекрасно. Много благодаря, че също. Да си кажем честит празник. Честит празник на всички деца. На всички малки и големи деца. Как се чувстваш на събитието? Ти си част от организацията. Какво те провокира да се занимаваш именно с това? Изключително съм щастлива, защото това беше просто една идея в главата, която в момента я виждам пред очите си. И всъщност какво ме провокира? Бях на наградите на Code Fashion, когато чух за каузата. И като една майка, родител, така ме докосна и реших да направя нещо, с което да помогна. Изключителна благодарност трябва да окажа на Мария Бонева, защото просто тя някак си прегърна идеята с такъв ентусиазъм. Наистина тази жена е фурия. Има екип от големи професионалисти, които горят в работата си, така че много благодаря, че това се случва. Всички благодарим много на Мария. Ти си родител. На какво искаш да научиш децата си? Какво е най-важното за теб във възпитанието? Децата ми смятам, че за да станат едни стойностни и добри хора, е важно да им осигурим като родители едно щастливо детство и да им даваме добър пример. И всъщност това правим тук. Осигуряваме щастие и даваме добър пример на децата си и те да имат принос към нашата кауза. Много благодарим. Каузата е да има площадка за всички деца, за да усмихнем абсолютно всички. Благодаря ти много за прекрасните думи и да се забавляваме. Благодаря, хайде да се забавляваме. Отиваме. Пред камерата на Code Fashion до мен е още една ослепителна дама, мисис България Елизабет Николова. Много съм щастлива да те видя тук. Аз също, здравейте на всички. Отново си имаме моден подиум, но този път нека да си поговорим малко за детство, за кауза, благотворителност и как реши да си именно тук на 1 юни. Да, този път нека дадем чест на децата. Ами реших като бях част от наградите на Code Fashion и видях всъщност Мария и целият екип колко много са постигнали и колко много правят за тази кауза. Толкова силно ни докосна, че решихме и ние да се включим с нещо мъничко, да се включим в организацията и да създадем този празник и се надяваме това да стане нещо като традиция, което да правим всяка година. Точно така, да посадим доброто, което да изниква всяка следваща година. Ти какво си пожелаваш? Всеки носи детето в себе си, ти какво си пожелаваш от тук нататък? С изминаване на годините все повече си пожелавам само здраве, нищо повече и да се наслаждаваме на малките и истинските хубави неща. И да продължаваме да бъдем стилни. Code Fashion. Но винаги. Благодаря. Аз благодаря. Вече Меги Савова. Много съм щастлива да те видя именно тук. Ти винаги си част от всеки проект, който се случва. Как реши да бъдеш на празника с нас? Ние отдавна си партнираме с Code Fashion. Всъщност това е инициатива на новите победителки в Мисис България. И аз се радвам, ние винаги сме правили благотворително с идеята, винаги сме водили и нашите деца, за да бъдат съпричастни. Защото от малък като се научиш, че трябва да помагаш, с такъв човек израстваш. Аз няма какво повече да кажа, искам да пожелая на всички да останат винаги деца в сърцата си, да им пожелая, когато се карат на своите деца, да се сетат какви са били те на техните години и най-вече да благодаря на вас, на вашия холдинг, на името на нашия холдинг, за това, че винаги сме били заедно в най-хубавите моменти и винаги сме се подкрепяли. Благодаря специално на Мария Бонева, на Жени Калканджиева, на моите мисиски, разбира се, задължително, няма да ги изреждам по име, но Яница, Елизабет и Джун Парува са в основата на всичко. И желая на всичките всеки ден да е празник за тях. Двойка е на 12, научена от малка да е съпричастна с всичко. Тя направи заедно с Ваня Ламбева, но основно тя направи и нейна инициативата за штанда, за да нижим маниста и да правим грибнички.
финансирала е това нещо, заедно с подкрепата на Ваня. И Криси, освен това, е легкоатлетка, неколкократна републиканска шампионка, но обича да твори красоти. Нека тя ви каже защо се включи за пореден път в нашата инициатива, освен че е закъсала с майка ми Сиска. Здравей, красавице, честит празник, прекрасно представяне, заслужаваш още повече. Разкажи ни малко как се чувстваш. Ти си дете, но помагаш на децата. Какво те провокира? Ами искам децата да се чувстват добре, в които не са в хубаво положение, искам да им помогна. А как реши да правиш именно изкуство? Ти се занимаваш със спорт, а манистата какво ти носят? По принцип те са ми хобби от много отдавна и просто сега исках това да им помогна с това, да нижа гривни просто. Нека да пожелаем нещо на всички наши зрители от едно дете за другите деца, макар и пораснали. Пожелавам ви всички да са живи и здрави и най-вече да оценяват най-малкото. Да бъдем добри. Много ти благодаря. И аз. Отново сме тук. До мен е Мони Колев, който е водещ на събитието и какво ли още не, но няма как да не попитам за Камилата Султан. Здравей! Малко съм превъзбудена и аз като децата, извинявай. Здравей, здравей! Султан участва в нашата програма и днес е специално тук да зарадва всички деца. Абсолютно безплатно могат да се снимат с Султан, да го погалят и да го опознаят. Той е много добра Камила. Аз мога ли да го погаля? Разбира се. Султане, ела насам, Султанчо. Погали го. Здравейте! Здравейте! Прекрасно! Много е спокоен. Трудно ли е да се работи с животни? Трудно ли е да се работи с деца? И какво е да творим в днешно време? С животните трябва да са ти приятели и да играете. Не да ги дресирате, не да ги карате да правят нещо, което не желаят. Когато те са на игра, нали, примерно изкарваме го пред децата, даваме му ябълки, моркови, той знае, че си има лакомства и сиди и се радва. Дали е трудно? Трудно е да имаш дори едно малко кученце, пък амо ли Камила. Нали, смисъл такъв, че си отнема доста време и внимание да гледаш едно животно. Ние имаме няколко камили, имаме много коне, програмата ни е с доста животни и доста атракции, нали? И сме свикнали. Имаме леки вълнения. В крайна сметка е най-важно отношението. Подкрепяте наистина една прекрасна кауза, да подарим усмивка на всяко едно дете. Защо в днешно време е трудно да се усмихваме? Дали технологиите ни завзеха, а забравяме да ходим на цирк? Нямаме време, бих казал. Всеки иска да отиде цирк, да се наслади на едно цирково представление. Всеки иска да си види, да кажем, нещата в интернет, това, което му се случва и неговия живот в интернет. И не остава време да отделиш за себе си 5 минути. Според мен това е по-големия проблем, но пак казвам, когато има празници, хората обръщат внимание и посещават такива културни мероприятия. Днес ще се насладим на много игри, на модно ревю, на животни. Ти си в амплуато на водещ, така че не искам да ти отнемам от времето, а да се запътваме към сцената и да се забавляваме. Честит 1 юни! И също така имаме и циркови представления. Заповядайте, уникални са. Честит 1 юни на всички деца и да не се забравя, че на 2 също ще чакаме децата тук при нас. 1 и 2 юни, тента, цирково изкуство и много забавления. Останете с нас. Благодаря! Вече е Виктория Джумпарова. Красива, усмихната, честит празник и на теб. Благодаря, честит празник на всички дечица първо. Искам да кажа, че е за мен огромна чест и удоволствие да бъдем част днес от това събитие. Благодарим много на Мария Бонева за инициативата и за това, че сме поканени. Днеска ние участваме, както се казва, на два фронта. Чрез Арно от Fit Food.
който е бранд за здравословна храна, както всички знаете. И отделно с Visage Models моите дечица ще участват на ревюто, което предстои съвсем скоро. Двата бранда имаме част към благотворителната инициатива, имаме съпричастност, тъй като аз съм майка преди всичко на две деца и за мен е удоволствие, ако можем да бъдем помогни, да бъдем полезни с каквото можем. В случая и сумата, която е за участие от Arnold Food, ще бъде дарена за тази организация благотворителна, както и хонорарите на дечицата, които ще участват от ревютата, също ще бъдат дарени за изграждането на площадката за деца с специални потребности. И тук искам да вмъкна и за Arnold Food, че това не е храна само за фитнес маняци, както повечето хора си мислят. Това е храна, която е здравословна дори за нашите деца, абсолютно вкусна, безвредна и всички я обичат. Прекрасно. Наистина е неописуемо усещането, когато човек като вас говори за мода, за здраве и за отношение в едно изречение. Какво усеща точно така и за деца най-важното бъдещето? А на какво искате да научите всички деца, които се занимават с мода или които искат да се занимават с мода? За модата ще кажа първо аз на какво искам да науча моите собствени деца. Искам да ги науча да бъдат добри, тъй като по площадките, за съжаление, виждам неща, които не ми харесват да виждам. Блъскат се, обиждат се, не са добри с животните. За мен това е нещо, което е много важно. Това е нещо, което винаги подкрепям, такива каузи, свързани с животни също. Нали, не на последно място и децата, но животните и децата за мен са най-голямата страст. Уча децата ми да бъдат много добри към животните, да ги обичат, да ги уважават, когато могат да помогнат. А за модата, дори не всички деца да искат да станат модели, да могат да станат модели, защото това все пак не е за всеки. Ги приканвам да се запишат поне на курсовете на модна агенция Visage, защото това дава едно много добро начало за тяхното развитие, чисто като поведение, като представяне дори. Където отидеш да се представиш, здравейте, аз се казвам Еди как си, на толкова години съм, за походка, за присъствие, ако щеш дори. В смисъл, това дава една култура. Смятам, че ще бъде полезно и на моите деца, дори да не се занимават с мода. Аз много бих се радвала, ако следват моите стъпки, но дори да не го направят, много бих се радвала. Ето една прекрасна, която ни прекъсна, моя дъщеря. Здравей, красавица, как се казваш? Ванеса. Как си изкарваш празника? Добре. Прекрасно. Нека да се забавляваме, да ходим да хапнем нещо вкусно, да си играем и да гледаме ревю. Разбира се, заповядайте на щанда на Arnold Food. Благодаря много. Целувка! Пред камерата на Code Fashion до мен са три прекрасни дами. Мия Туше, ще си говорим за мода и за прекрасните и дечица. Здравейте, как сте и честит празник! Здравейте, честит празник! Едно невероятно събитие, на което сме изключително щастливи да присъстваме, защото децата са малък космос. Каузата е прекрасна, така че обръщам се към всички, които искат да се включат и да помогнат. Дайте бъдеще на всички деца, които имат специални потребности и също искат да играят като всички останали. Така че каузата е невероятна, празника беше разкошен и още е. Прекрасно! Ние следим всичко, което правите. Радваме се, че се чувствате добре. Какво предстои при вас? Съвсем скоро, даже днес беше официалното пускане на новите цветни чанти. Сега като гледам балоните, цветовете са там, няма да издавам повече. Съвсем скоро ще ги видите на предстоящото ревю лятото на Summer Fashion Weekend, така че очаквайте и аз нямам търпение. И аз нямам търпение, цветовете винаги са прекрасни. Сега искам да си поговоря с другите две дами. Здравейте, как сте? Добре сме, много се радваме за празника. Как се казваш ти? Аз съм Стефани. Стефани, какво си пожелаваш на 1 юни? Ами, щастие, любов, здраве и да продължавам така с гимнастиката и да се развивам още. И аз ти пожелавам много успех и винаги да даваш интервюта към Code Fashion. Здравей, красавица, ти как се казваш? Ванеса. Ванеса, на колко годинки си? На 6. Харесва ли ти празника? Поиграли си на работилничките? Да. Да прати поздрави, целувки на мама, да изпратим една целувка на камерата и да се забавляваме. Сърчице!
пред камерата на Code Fashion до мен е бубето Любомира Иванова, която отговаря за украсата, за всички тези красоти, които виждаме зад нас. Здравей, много се радвам да те видя. Благодаря и на мен също ми е много приятно. Ами аз започнах да се занимавам с балони, с красоти, на база това да правя хората щастливи. Обичам, когато клиентите са ми доволни и щастливи. В случая, децата днес би трябвало да са много щастливи с тази шарена декорация от балони. Повечето хора се отказват от мечтите си, защото е трудно. Сигурно съм, че и на теб ти отнема доста усилие. Как успяваш да запазиш дисциплина и да продължиш да радваш всички? Ами, нещото, което ме мотивира е, че... може би това, че после ще бъдат очаровани и по-скоро доволни от финала. Мотивацията при мен е по-бързо да се превърна вкъщи. Затова гледам всичко да е, ако може, максимално готово, добре е направено и благодаря на моя екип също. Ти имаш дечица, те зарадваха ли се днес на празника? Каузата е прекрасна, която подкрепяме както ние, така и ти. Какво е впечатлението от празника от всички тези работилници? Ами аз съм изключително доволна, беше много интересно. Децата ми се забавляваха истински, особено голямото, което беше на 11, т.е. е на 11. Малкото на 2, то си обикаляше по всички работилнички, много се забавляваше тук с роботите, които има, с легото, дървените артикули. Общо взето беше купон, както за него, така и за мама. Купона продължава, вие останете с Code Fashion, аз изимам нещо от украсата и ще продължавам да се разхождам. Чао! Чао, чао! Пред камерата на Code Fashion до мен вече е Жени Калканчиева. Тя няма нужда от представяне. Красива и неотразима и честит празник. Благодаря. Благодаря, честит празник на вас и на всички деца и на цяла България, честит празник. Аз не знам откъде да започнем. Да си говорим за мода, за ревюто, за малките пораснали деца или за усещането на каузата. Откъдето пожелаете оттам да започнем? Ами, нека да започнем с каузата, защото ние за това сме тук. Това е една страхотна кауза, която всички деца от школата на модна агенция Визаж подкрепяме. Те ще направят модно ревю съвсем безплатно днес. Ще дарят техните хонорари за каузата за просторяването на тази детска площадка за деца с физически потребности. И освен това ще покажем рокли на модна къща Юнона, която пък дарява 4 рокли, които бъдат закупени. Средствата ще отидат отново за детската площадка. Джуно Скобан, колекцията, също даряват дрехи, които ще бъдат закупени от публиката и средствата отново ще отидат за тази така желана и чакана детска площадка. Прекрасно е именно на такива празници да подкрепяме доброто и да си припомняме, че трябва да сме хора. Вие как се усещате? Припомняте ли си едно време как сме си играли или вече нещата са толкова модернизирани с телефоните, че не остава време за игра? Ами не, да ви кажа, направим впечатление, че всички деца много, много хубаво играха, тичат, скачаха, тук имат така доста интересни неща, им бяха подготвили организаторите, включително и утре ще има, да кажа. Има даже кът за здравословно хранене. Имам предвид, че децата все още обичат да тичат и да играят. И освен това, предполагам, че и циркът, който до вечера ще бъде, съвсем накрая ще ги очарова. Но това, което за нас беше най-важното е, че всички деца дават по нещо от себе си за една благородна кауза. Това е прекрасно. Много благодаря, да се насладим на ревюто. Пожелаваме много успех и следим всичко, което правите. Мерси. Моля, аплодисменти за малките модели на Визаж.